Селфи ли си правиш? Не. Видео. Как тече? Чичура. Правиш клип? Да. Искаш ли ти да участваш? Не. В клипа. Мога да не видим. Чакай да подам другата талба. Ами може. Другата талба да горе. Както решиш. Еми, ги реже у нас. А ти има още за друга. Има. Ние да снимки, виж. Той така да задържа добре. То отиде към 60, да ти кажа. Така да задържа, работа да задържа. Отиде към 60. Така че добре е за сега. Не е каквото е било преди време, но с този материал толкова. Той е така, това не е плод. Да. Не е грозде, гроздето е силна жила. Пшеница. Пшеница